Здравейте, скъпи приятели! Скоро не сме правили темичка извън съответно дневните прогнози. Затова днес избирам таро на позитивните възможности с магиосника, който с помощта на ангелите и архангелите и четирите стихии сбъдва всичко. И достолепната императрица, която също владее четирите стихии и буквално показва път или дава път или съответно е модел как да се действа без страх. И днес темата е да действам ли или да не действам, как да постъпя. Съответно имам някакви страхове. Тези страхове ме блокират. Тези страхове предпазват ли ме или ми пречат? Ако действам, съответно как ще се почувствам, тук говорим, ако не действам, също как ще се почувствам и какъв ще е резултата. Така че днес ще видим как ще озаглавим темата. По-скоро ще бъде страх, действие и бездействие или ще видя как ще я озаглавя, но точно това искаме да проверим. Ако имаме страхове някакви по някаква тема, по някакъв казус и се боим съответно да действаме, но това, че бездействаме, не се чувстваме добре, но не знаем как ще се почувстваме и не знаем кое е за наше добро. Съответно, то всичко е за наше добро, всичко е някаква опитност, която ще придобием в едната ситуация или в другата рано, в кой паралелен живот, в коя времева нишка ще попаднем, ако действаме или бездействаме, но тук по-скоро психологически ще видим за действието и бездействието. Първо ще видим така вашата ситуация или идентификация, така с няколко карти. Така, от какво се страхувате? Само една карта ще сложа. От какво се страхувате? Така, една карта, от какво се страхувате. След това, ако действате, как ще се почувствате и ако не действате, то ще си останете в същата ситуация, както сега, но пак съответно ще проверим и съответно ще видим за резултатите. Така, ако действате, как ще се почувствате? Ако бездействате, как ще продължите да се чувствате? Какви са резултатите в едната ситуация и какви са резултатите в друга ситуация? И тук останаха две карти съвет от висшите сили. Така сложила съм и картите на лекуващото се сърце за допълнение. Така, ситуацията, в която се намирате, вие сте хора, които в обществото сте на сцената и съответно за дамите. Тук говоря, ще ги раздела на сцената, винаги се показвате, винаги имате публика, вие не сте огнената кралица, тя е най-близко до императрицата. В обществения живот сте като една лъвица, може асцендента да ви е лъв. Съответно, умеете да се представите, умеете да ви забележат. Докато мъжете сте в енергията на justice, на справедливостта, където общо взето сте в тежка ситуация. Роднините ви се чудят, често се напивате, често лягате в бездействие и сте така по картата на справедливостта, не в добра енергия. Трети от вас, тук три групи хора може би ще разделя, се намират в една семейна енергия, изпълнена с любов, с благоденствие или пък общата енергия и на мъжете и на жените. Хайде така ще кажем, общата енергия на мъжете и на жените, енергия на любов или темата е любовта, темата е семейството, темата е децата, темата е празника, виждаме дни заря, фойерверки отзад и 9 чаши с любов. Сега, възможно е тук на цялата тази фамилна среда нещо да ви липсва или пък да имате верен приятел. Я да видим от какво ви е страх сега тази ключова карта. Страх ви е да изявите себе си. Страх ви е да покажете детското пред света, да го заявите, да кажете какво мечтае вашето сърце, да изявите слънчевото във вас.
да кажете искам това, обичам това, страстта, да покажете страстта ви е страх, всъщност да погледнете го и тук хороскопа, съответно да покажете себе си в пълния си потенциал, в пълната си астрологична карта и въобще какво обичате, какво желаете, слънчевия ви знак. Много интересна енергия, от какво ви е страх. Тук може и по някакъв начин да се разиграва, че ви е страх да сбъднете мечтите си, да ги покажете мечтите си, да покажете чувствата си, емоциите, страстта и да си завъртите колелото на живота. Много странно за какво ви е страх. Сега, ако действате, да видим как ще се чувствате. Ако действате, как ще се чувствате? Ще се чувствате така, сякаш сте излезли от енергията на учелника, сякаш сте мислили дълго какво да правите, чудили сте се и по асо огън сте се проявили, сте се изявили, сте показали сърцето ви, страстта си, желанията си и сте преминали през една много тежка и сериозна трансформация. Два големи аркана, 9 и 13, които са тежки аркани. Така че тук наистина сте минали през трансформация и сте си изчистили и освободили, някакси сте си осветили пътя. Така че при всички положения, според мен няма да се чувствате по-зле, отколкото сте се чувствали доскоро като учелник, като човек, който сърцето му гори, но не го проявява, като човек, който е изчистил всякакви драми, освободил е пътя си, за да го пренапише заново. И ето, погледнете, това е картата, която изобразява най-добре вашата енергия, как ще се почувствате. Тя ще бъде най-близка до енергията ви в публичния живот, както бих казала аз. Между другото, тук мога да допълня, че в публичния живот сте ярки, огнени, отстояващи се в семейството, страдате, мъчите се и всъщност, според мен, темата е за любовта. Не ви достига една чаша с любов. Тук дамата е обкръжена от нейното семейство от верен приятел, но и липсва 10-та часа. Според мен и липсва тук нейният партньор. Майката, бащата, сестрата, в случая кучето, но нейният партньор, за някой бащата на детето и липсва, за други така и липсва детето, което очаква, така че нещо в този емоционален план липсва. Но тук казваме, че ако действате, ще излезете, повтарям, от енергията на учелника, ще изчистите цели трансформационен период и погледнете колко близка е тази енергия, ще проявите себе си без страх. Какъв ще е резултата? Резултата е тук, че така ще намери проявления един крал въздух, рационален, прагматичен, възможно е тук мъж да покаже хладина по тема свързана с любовно разочарование. Така че тук е добре как ще се почувствате, но резултата не бих казала, че ще е най-добрия. Защото ако става дума за взаимоотношения, за връзка, ще се прояви рационалния подход, ще остане булото, ще остане тук пелпетица чаши си, разочарование в любовта и твърде вероятно е някой от вас да не видят въобще възможността за продължаване на любовната връзка. И ще извада една карта. Те много излезаха. Доверяващото се сърце всъщност ще бъде като резултат. Сега прочитам другата. Възможност за отваряне на емоциите ви и на чувствата ви. И възможност да проследите знаците. Знаците в любовта. Ще имате тази възможност да видите знаците в любовта. Така, тук не мислете, че всичко ще бъде по мек и масло. Ако действате, по-скоро вие ще освободите себе си и ще достигнете до енергията, до емоцията. В тази аз действах без страх, пък какво ще това да става? Ако ще някой да се държи хладно,
ако ще да не приеме любовта ми и така нататък. Но вие ще изчистите тази застояла енергия, тази учелническа, ще изчистите трансформацията в вашата душа и ще се оттърсите от страховете си да бъдете себе си. Ако не действате, как ще се чувствате? Ами ще се чувствате в една ограничаваща ситуация, една отбраняваща се ситуация за мъжете. Възможно е да живеете в обкръжение, което не ви харесва, но да не ви се дава шанс. Дамите ще продължат да се колебаят, да питат кристалната топка и да се чувстват като потънали с желанието някой от висшите сили да ги спаси, защото самите те няма да действат. И какъв ще е резултата? Да видим. Ами тук резултата пък е много хубав. 2 десетки. Ако не действате. Много интересно. Ако не действате, тук 2 десетки, такова нещо никога не се е случвало. Защото според мен, много интересно, сега ще ви кажа защо. Аз обикновено считам, че трябва да се действа, но ако интуицията ви казва да не действате, може би е добре още известно време да не действате. Защото точно ако не действате, резултата ще ви бъде пълнота в любовта и в семейството по 2 десетки. Достигане на максимума. Ангелите, архангелите ще сбъднат вашите мечти, ще сбъднат вашата любов. Така че, ако ви казва сърцето, страх ме, няма да действам, да, тук мога да кажа, това е правилното решение. Ще имате още време дилеми, няма да се чувствате добре. Ще се колебаете, ще слушате видеа, какво ще стане. Ще се чувствате като в бездна, ще чакате някой да ви помогне. Но всъщност резултата тук, може би ще видим сега по пътя на кармата, ще бъде повече от вау. Повече от вау. Тук може да говорим за семейно събиране, за семейен успех. И да видим какво казват висшите сили. Да, има страхове, има тъмнина, има неяснота, има липса на движение, има страх. Това казват висшите сили. Страх в чувствата, страх да се действа и неяснота за бъдещето. Но реално, всъщност, да, те потвърждават тази енергия, в която се намирате така в момента, особено тази енергия, която според мен тук се изкупува някаква карма и се преминава през някакъв тежък етап, който го виждат само семейството и най-близките хора. Мъжете буквално се напиват, жените също не се чувстват добре и особено възможно е за жените да показват, че им липсва някой партньора, но в публичното пространство тук може би и мъжете и жените сте много силни и много заявителни и компенсирате липсата на лично щастие, според мен. Но тук неясно какво, но съдбата ви готви перфектния резултат. Буквално като резултата при ваше бездействие съдбата се намесва, ангелите се намесват и ви се подрежда живота по наистина много прекрасен начин в любовта и в семейството. 10 пълни чаши с любов под дъгата и ангелската закрила и едно хармонично семейно щастие у дома с пари, с изобилие, с креативност и с много, много възможности. И сега тук много ми се иска да видя тази перфектност, така, откъде идва, на какво се дължи. Ами, ето това е картата, която е една от водещите в тази колода. Доверяващото се сърце. Вие сте достатъчен, така че тук вие сте си достатъчен и така вие се доверявате на съдбата, на интуицията и на вашето сърце. Много интересно, златната енергия строи. Ами, по-конкретно,
Сега още ми иска да питам и да търся. Защо ако бездействате, тук ще кажа така, защо ако бездействате, ще се получи този перфектен резултат. Защо ако бездействате? Сега обикновено човек си казва, аз как така като бездействам, пък не се чувствам добре, как така ще се нагласи всичко перфектно? Ето сега ще видим как ще се нагласи така всичко перфектно, ако вие бездействате. Тук не мога да не попитам. Ами ето защо ще се завърти съдбата. Ще се завърти колелото на съдбата, колелото на фортуната. И така наистина ще се преподреди всичко при вас. И това ще е свързано с Божията намеса по Херофанта, още един голям аркан. И няма да е случайно всичко това. Ще имате шанс. Ще имате шанс за ново начало, за корона, за успех, за късмет, за благодат. Ето това е картата на късмета от големите аркани, това е от малките аркани. Ами излиза и картата на влюбените. Така че дали пък ще имате нова любов, твърде вероятно е тук да кажа за нова любов, така като се подредиха картите. Възможно е нов шанс, нова любов и брак, съответно с превъртане на колелото на съдбата. Даже ето тук брачната карта на изобилието, кралицата Пентакли. Тук ще си влезете в тази енергия на кралицата Пентакли и приключвам до тук, защото това е достатъчно. Може би така да видим тук за дамите. Ами няма какво да видим. Нов шанс, нова любов. Колелото се превърта. Влизате в ролята на семейната изобилната жена, брачните отношения. Това е, ето. Тук те си излезаха картите. Откъде, защо да не действате? Съдбата ви е подготвила нещо друго. Аз така ще кажа. Съдбата ви е подготвила нещо друго. Буквално се превърта съдбата, появява се новия шанс, късмета, свързано с Бог, с вярата ви, с вашите ценности. Влюбвате се нова любов от ангелите и от архангелите по единицата и влюбените и влизате в ролята на семейната изобилната жена, жената, която има много какво да даде. Ами, скъпи приятели, това беше от мен за днешната тема и ви прегръщам, ваша Яна.